Уважаеми дами и господа, с споразумението, което току-що подписахме, осигуряваме значителен ресурс над 85 милиона лева за три български общини. С тези пари най-накрая се надяваме, че ще бъдат решени отлаганите с години тежки въпроси в Русе, Силистра и Поморие. До 3 години трябва да бъдат решени проблемите с наводненията в градската част на град Русе от река Русенски Лом, Силистра от река Дунав. Община Поморие пък ще изгради инфраструктура срещу свлачищните процеси на нос Лахана. Важно е, че подписахме споразумението с банка KfW по-малко от месец след решението на парламента за този заем. Това може да се случи само при добре обосновани и подготвени проекти от страна на екипите на МРРБ, Министерството на регионалното развитие и Министерството на финансите. И това показва, че нещата могат да се случват, ако има добра комуникация и координация, каквато определено съществува между двете министерства. С това също показваме, че се стараем да помагаме на всяка община и това лято проблемите на крайдунавските общини трябваше да намерят решение, за което се осигурява този ресурс. Радвам се, че проектите са качествени, както доказва и одобрението от парламента, и до 2013 година хората в тези градове няма да се притесняват от високи води. Както знаете, до преди месец също имахме такива притеснения спрямо река Дунав. Днешното споразумение показва, че адекватно и бързо можем да привличаме външен ресурс в помощ на местната власт. Убедени сме, че така трябва да се случват нещата, повече качествени, значими за хората проекти, направени в бързи срокове и от страна на държавата, и от страна на държавата и нашите партньори зад граница и от страна на парламента. Затова още утре, сега след като централната власт е свършила работата, МРРБ, Министерство на финансите, още утре аз лично ще пътувам до трите общини, Русе, Силистра и Поморие, за да представя документа, подписания документ на кметствата на тези три общини и да им кажа, че сега вече и в техни, и от тях, и в техни ръце е по-нататъчното развитие на тези проекти, за да сме убедени, че не само парите, които вече са на лице, могат да се използват, а те се използват по такъв начин, че сроковете, които са набавени и разписани в тези доклади, това са 3-годишни срокове, могат да се изпълнят, така че след 3 години, 2013 година, можем вече да се поздравим с истински успех, а той ще бъде, ако всички тези пари се използват на време и всички тези три проекта станат по начин, по който ги иска и обществото, и правителството. Благодаря. Давам думата за кратко изявление на господин Матиас Хьофнер, посланник на ФРГ в България. Заповядайте. Okay, dear minister, dear deputy minister, ladies and gentlemen, it's for me a real pleasure as German ambassador to participate today in the finalization of this treaty. This treaty marks the culmination point of an extremely fruitful and also faithful cooperation, collaboration between our countries, Bulgaria and Germany, in the field of economic cooperation and development. So, господин министър, дами и господа, много съм щастлив днеска, че съм присъствам на подписването на тази спогодба, която е наистина един венец на усилията на нашите две страни. During the last 12 years, the KfW Entwicklungsbank, on behalf of the German government, provided around 320 million euro for a variety of investments, of projects under the German development politics. През последните 12 години KfW заедно с още една германска банка инвестираха над 320 милиона евро в различни проекти в България. We all know and we have all witnessed this once again during the last weeks that Bulgaria, but not only Bulgaria, frequently faces high water levels at the Danube and also erosion problems at the Black Sea coast. This is very harmful to the Bulgarian population and it certainly can cause tremendous economic
damage. През последните седмици наблюдаваме не само в България пораженията от високите води на река Дунав при нас за България, а пък в другите държави на други реки, които всъщност причиняват много щети и затова тази програма, този проект е много важен. Therefore, we are extremely happy that the loan and the grants that are now invested on behalf of the German government in cooperation with Bulgarian partners, including the Ministry of Regional Development and mainly also the benefiting municipalities, Ruse, Silistra and Pomorie, that these investments in the local infrastructure programs will contribute to countering the risk of flood and erosion. И затова сме щастливи, че това заемно споразумение, този заем, ще помогне както на българското правителство, така и на общините и на нашите партньори, Министерството на регионалното развитие, да се справят с тези, с наводненията, както и с ерозията. And we are very optimistic that the implementation of these measures will be performed in a very timely manner. We have heard that already now the preparations for the projects are far advanced and that therefore the targeted schedule of completion in 2013 is indeed realistic. И ние също се надяваме, че тези проекти ще бъдат осъществени на време. Ние сме уверихани, че вече са в напреднала фаза тяхната подготовка, така че съвсем реалистично е 2013 година те да бъдат приключени. It is only about a month ago that we signed the government agreement and I think this one month is an excellent example of effective administration, of effective parliamentary work, because in only one month everything has been prepared for today's signature of the contracts. I think that's quite an achievement and a very good example for good governance. Измина само един месец от как беше подписана междуправителствената спогодба и това показва една много своевременна, една много бърза работа, както на правителството, така и на парламента и е един пример за добро управление. Well, I would like to conclude by expressing my conviction that the signing the treaty today is not only the culmination of this cooperation, but it actually is very characteristic for the close and reliable partnership between both our countries, Bulgaria and Germany, a cooperation that will be certainly continued and even further enhanced on a European level in the future. И подписването на днешното заемно споразумение е още един пример, то е кулминацията на нашето сътрудничество между нашите две страни, което е по принцип традиционно, което ще продължи и на европейско ниво. Okay, thank you very much. Благодаря. Тук бих искал да отворя една скоба и да разширя това, което беше казано до момента. Общата стойност на споразумението е 85 милиона лева, от които съфинансирането от държавния бюджет е почти 18 милиона лева, с които ние осигуряваме съфинансирането за тези три проекта. Като неразделна част, това съфинансиране ще се осигурява от държавния бюджет, чрез Министерството на регионалното развитие и не се очаква на съфинансиране от страна на общините, тъй като държавата поема изцяло ангажимента по изпълнението на тези проекти.